Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в играта, която искате толкова много. А именно Streamer Life Simulator. В принцип я бях паузирал, тъй като доста време не бяха добавили нищо. В момента се нямам на представа, но мина може би месец, откакто не съм влизал в нея. Така че много стискам палци да има поне едно ново нещо. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Имаме една страхотна новина за вас и това е, че буквално други ден започвам с лайфовете във Facebook, така че отново по 8 часа на ден ще бъда с вас. А сега да си включваме сейфа и да видим какво ще се случи. Олеле... Бях забравил колко са шумни копачките. Здравейте прекрасни мои! Изкарвате ли пари? Сега ще видим. Така... А, първо трябва да отида до туалетната. Това е най-спешното... Оли, откъртих я. Чакайте да я преместя от сам. Това е един месец човек да не ходи на туалетна си, е много. Дрехите как са? Ау, миришат! Добре. Това значи да ги съблека и да ги изпера. Ау! Пускаме пералнята. Тези неща дали са чисти? Ау, не са. Ужас. Мръсно. Това е чиста кал. Ужас. Охо, аз бях забравил как съм си го направил. Я да видя, имам ли нещо за хапване. Тук не. А, в другият хладилник. И тук няма. Нещо не е включено, разбира се. Мишката. Тази моя прекрасна мишка, която трябва да сменя. И като цяло половината сетъп трябва да се сменя. Окей, това е нещо, което мога да направя в днешният епизод. Да видим сайтът за запознанства. Все още мина цял месец и все още не е пуснат. Ето поради тази причина не искам да играя тази игра. Да видим дали имаме някакви сметки за плащане. Че нямам никаква представа да поръчам храна, най-вече. Алдаймум. И то е една доста голяма сметка. Оказва се, че най-изгодна да си ям от тези неща. Като поръчам много, излизам ефтино и мога да си рафвам колкото си искам. Така, да видим как вървят криптовалутите. 17 000 е биткоина в момента. Намери се ми на тежка продажба. Имам нужда от пари, така че едни 2100 долара няма да ги откажа. Плюс, че, както ви казах, смятам да си обновявам компютъра, като... По принцип не знам дали вътре компонентите са му зле. А, нека го изключа, за да видя. Рампа ме, е малко щупена. Но не е зле, по-скоро първо да си обновя външно компютъра. Като монитор, клавиатура, мишка и такива работи. Камерата поне знам, че ми е топ. Мале тук как звучи ужас. Бързо да ям, че ще взема да почна да припадам. А така. Тези ще ги зарежа отвън. Туалетната да се отбия набързо. Добре. Заставаме зад компютъра и е време за стримя да видя дали си помня ключа. Ей, Забравил съм го. Но съм сигурен, че съм някъде близо. Я да видим. 7-8 беше в началото със сигурност. 7-9-8-4, окей. Okay. Реално горе да оправил, го но го написах. Влизаме, камера. Хубаво качество. FPS-а, даже мога още май да го вдигна. Да, ето така. Bitrate 9900. Игра. Да включим и това нещо. Аз съм ли пари да получавам от тук? О, 165 долара аз взимам ги. След два дни трябва да получа 5800 майко мила. 28 000 последователя. Може би днес ще успея да ги направя 30 000. Я да някое турнирче. За първи ранг има доста хубаво. Добре, включих се чудесно. Сега. Трябва да запомня IP-то. Един проблем. Не помня къде си оставих телефона. За да го снимам. Аха, ето там е. Ох, мале, не знам какъв ми стана този навик, но в момента е 2 без 10 и направо да го... Идва да си бум на главата от бюрото. Дори не са вкарали нови игри. Те изобщо... Искат ли да продължат да развиват тази игра? Защото очевидно собствениците нямат май желание да я развиват. Преди да се свържа, разбира се, пускаме стрима, си преместим камерата. Оле, не, бях забравил Мали. А е та, да не е пила боза през времето, през което не съм играл. Нещо много. Така на помпа не изглежда. Добре. А... Включваме. Спираме това 1100 филара. Майчице мила. Да си гледам енергията постоянно, започнаха до нейтите елате парички, прибатко! Разбира се, трябва да спечеля, за да изкарам някой лев тук. Ще взема а... печалба 3 пъти по-голяма от инвестираното, което реално прави печалба от 600 долара. Тъй като все пак съм дал една трета от парите. Аз тук обих доста... Охо! Този... Мариск доста добре се справя. Абе... Кво става, бе? Ви ли, че те дори са предсакали играта? Вижте какво става, то лагва! Добре, обих го на 17, кръв съм. То ме телепортира назад. Сега той как да го убия без да ме види? Леко? ръката. Айде, GG. Мачкаме. Имам е достатъчно пари да купя това на помпано уръжие. Ам... Усещам как алъртите просто се взривяват. Оу, оу. Много малки донети нещо виждам. Оле, майко. Мама мия. в центъра са много, ама много много Не знам как не ме оцелиха нито веднъж, но тук убих 4 ма Айде, падай! Падни! А, моля! Аз буквално ги изнесох само в центъра Вие знаете ли, че героя ми е без никакви дрехи? Един от нашите вече падна Шифтвам, за да не ме чуят Бавно Това беше прифайр Определено. А, да си прочита донейтите. Може би един от малкото, може би единственият загубен рунд. А, тук сега мога да стана и през това време да видя някое умение, което да развия. М кое ще ми е необходимо. Ао, загубих. М това за клиповете. След това ще видя да... Искам да преценя колко пари ще са ми необходими. Загубих този път, обаче съм с жилетка дори. Нашия! Внимавай тука! Моля как се разхождат. Я да мина от сам. Защо никога не отиват на бъсайт? Не мога да разбера. Как са програмирани тези чудеса? Имам чувство, че хората ги е мързяло да си допишат играта. Ау, тук е като в нови апдейт на CS. Аз обаче съм гладен, Трябва да изтичам додолу. Надявам се, Рунда да не е свършил. Трябва бързо да се надявам с Крекерчета Айде, айде, айде. Готово. Ралнята би трябвало да бъде изправа. Така, обличаме се на бързо. Надявам се да не съм умрял. Дали имало, донейти. О, имало е. То се чуват, ама имам минута и 50. Отново. При Fire. Как мога да спечеля, когато двама човека ме чакат? Как мога да убия някой, който реално знае къде съм и веднага още не съм се показал и съм мъртъв? Майко мила, колко много абонати. Fate. Айде, айде, искам 30 000 ги да направя. А, не, почвам да използвам бъгнати места, защото е 2 на 2. За жалост, май няма да успеем да спечелим, ако играем честно. Абе! Този умира, този умира, не го виждам. Добре, умря. Не ме оцели. Падай! Добре! Изкъртих ги тука. Да видите вие какво е. Това е наш, изкарам я къла. Сега. Бавно. Бавно. Иквам. Няма никой. Тук се стрелят. Един от нашите някъде падна. Къде? Ясно къде е. Този не падна. Ау. Uh -oh. Добре. Едно в едно съм, ако не се лъжа. Ааа, не съм бил Две в едно. Ама, мисля, че нашия тук още загуби. Браво. Браво. Чудесно. Загубих 300 долара, ей така. Уж да спечеля. Я да минем към... Just Chatting. За да ги направя 30 000. Ай, косата ми е побеляла. Аз обаче не съм запазил стрима. И това няма да го има на запис. Нищо. Аз през това време мога да проверя, колко пари съм изкарал от YouTube? За да токсичността, между другото, разбрах как я сваля, само че не съм го направил все още. Я да видим как върви в YouTube. 400 долара. Добре, не е зле. Трябва да изтиря няколко клипа. Ето така и да кача останалите. Ще изкараме хубави пари. Има клипове на по 15 дни, смятайте. Айде, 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 че ще дойде полунощ, бързо. Правете ги 30 000. Я да прочита някой друг. Донейт. Предполагаме ни 300 долара би трябвало да ги има от донейти. Не са пак чак толкова малко. Плюс, че ако помните, вдигнахме умение за получаване на повече пари от донейти. Аз не знам дали грин скрината, ако го поставя, ще подобри нещо. Все пак се води като подобрение. Въпреки, че много хора смятат, че без него е по-красиво. би трябва вече да са станали 30 000. Ей, още 29 човека. Айде, готови сме. 30 000 и 33 последователя. Спираме лайфа. Да видим колко сме изкарали. 1000 долара. Майко ми от това не го очаквах. Давайте да поръчаме новата периферия. За не знам кой път. За Амазор. Така. Екран. Този е Zarus Pro, RGB Gamer, този е Zarus Gamer Pro. Ами. Този е най-скъпият, така че ще добавя него в количката. Мишка. О, не. Мишките бяха безобразно скъпи. Ужас! И клавиатура остана. А, това преди го нямаше. Ако имаше обаче. N, F, J, M. Easy. Уууу, 180 долара изкарах от бакдора. 600 долара. Така, мисля, че парите ги имам. Да, готови сме. Плюс, че ако не се лъжа, ако вкарам всички пари в картата, ого, 8000, майчице мила. Мога да инвестирам съвсем спокойно някъде. Или да поиграя малко. Хайер! Как, как бе? Ау. Лоуър! Стига бе! Хайер! Лоуър! Чакайте, как валето е повече от дамата? Моля! А как се смята за Бога? Добре! Притесних се! Ще пром последен път. Много пари ще изгубя, знам. Няма повече да залагам никога. Аз 30 секунди по-късно. <laughs> по принцип не съм хазарт на личност. <gasps> Стоп! Как 350? На загуба съм. <laughs> Искам нещо хубаво. да изгубите бързо и лесно 4000 долара. Ооо! Добре, обратно в играта да сме. Давай, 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 давай! Злато, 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 злато! 250! Темит! Това е може би последно отваряне на кейс. Аз скоро ще отварям кейсове в CSGO, които са с истински. Много още това е последния кейс. Да се надяваме, че поне ще избутаме малко по-нагоре. 7000 ще ги направя със сигурност. Не. Плаче ми се. Не мога повече. Добре, да, не съм чак толкова назад, но все пак съм назад. Не залагайте. Не ни фигли, може да го правите, но истински пари. Не ви препоръчвам, ще се случи това, което стана тук още трябва да имате късмет, за да не стане. Айде да си донесем новото оборудване. Апа, чакай малко. Кой ти е казал да сядаш на това нещо. Гасим. Да Ау, обичам да фризва, когато. Сварам нещата. Така. Еми ще ги паркирамето тук. Айде, долу монитор. Долу клавиатура. Айде мишката да хвърлим. Няма да се очудя, ако се деспаунат и просто изчезнат от света. Ех, е жалко, че не мога да скоча през парапета. У, здравейте. Тези са стояли една нощ. Тук, я да им колко са се развалили. А, почти нищо. То за какво ми е толкова хладилник тогава? Аз по-добре... Аз по-добре тук да си ги държа. Така. Иха. Отново завръщаме хубавата техника. А! <кължи> <кължи> Ау! Както, както казах в вчерашното видео, малко май съм настинал. Ау, тази клавиатура е топ. Така. Сега обаче този монитор май малко ще ми пречи на камерата, затова трябва да го сложа тук. И... опала. Я да видя колко е биткоина днес, за да... За да реша дали да инвестирам или не. Трябва само да видя дали съм сложил най-хубавите части на Компаса, Със сигурност трябва мета не е най-хубавата. Но за другите. Между другото аз имам... Oh, what? Сериозно ли? Имам отново толкова биткойн Това нещо струва... 2600, мале. Ще го чакам да падне. От кои други валути имам? Лайткоин имам 50 000. А, не. 50 са за жалост. От Stellar имам 7000 броя. 1184. Аз не помня колко съм инвестирал. Нямам никаква представа. Трябва да видя в някой стар клип, че съм си изтрил и скриншотите на телефона. Е. Така, доколкото виждам, карданото е надолу. Всичко останало е нагоре, така че по-скоро няма да инвестирам, докато е 0.76. Трябва да пада още, че докато биткоина не падне под 10 000 май ще са скъпи. Но така като гледам ако продавам всичко, абе тс, ще ги направят 10 000 без проблем. Но това най-вероятно ще стане следващият път, тъй като до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал Ау, тук е май развалени такива а, Ще видя какво още мога да обзаведа по стаята Ще видя какво мога да смена по компютъра Освен кутията и вътре в него Което ще стане следващия път И разбира се ще довършим стаята на 100% Пък вече вие може да давате каквито идеи пожелаете долу в коментарите Благодаря ви, че гледахте Пабай! и до следващия път